Карамазов. Владо Карамазов, добро утро. Здравейте. Здравей. Добро. Добро. Как е мотора? Движи ли се? Еми, движи се, нали, трябва да дойде тук на време, иначе нямаше да дойде на време, ако не беше мотора. Да обясним, че заради това си в този загадъчен маскировачен вид. Чак маскировачен не е, малко така не отива на студиото, ама какво да направим? А защо отиваш? Батман. Приличаш на да, човек. Сливам се с футьойла. Напротив, открояваш се в черния. А, не, какво, от колко време е това твое изкушение, мотора има предвид? Еми, от месеци няколко. Няколко месеца. Да. И не слизаш от мотора, предполагам. Сега, да, замръзнах от студ, заради това сега се да изсях, защото ми е леко студено. Ама и имам всичко в чантата сами. Но, така, много е приятно с този мотор. Като трябва да сравниш карането на кола и на мотор? А, колата е скука страшна, седиш, страшна кесиш. Страшна скука. Еми да, кесиш си вътре и нищо не се случва, докато с мотора си постоянно на штрек. Ма не е ли по-опасно? Е, по-опасно е десетки пъти повече. Ама какво от това? Да. Тека аз не съм карал мотор, какво казват хората? Като закачиш на две колела, ще разбереш за какво става дума. Еми да, много е. Разликата е огромна. Стресът ти минава за 5 секунди, като се качиш на мотора, защото се концентрираш в нещо съвсем друго. И докарваш нов стрес. Еми то не е стрес, а по-скоро някакъв адреналин, много приятен. Неделните улици добри ли са за... Е, сега супер, да, нямаше няма никой. Движение, да. Но то е интересно и да има. Малко така, между колите... Ама щото караш невъзпитано? Е, какво означава невъзпитано? Качи се ти на мотори, карай ти възпитано. Света на моторите не карат като при нас. На светофара всеки си чака чинно. Така ли? Така е. Ти не, говориш, не минаваш на червено. Добре, качи се на мотори, ще питам дали ще караш възпитано. Господа, не имате се ли, дайте да говорим точки в талона? Не, идеален съм. Напротив, скоро няма да имаш. Еми, като караш. Жоро, бе, нали, тук за представлението. Дай да, да говорим. Говорим за изкуство. Владимир Карамазов ни е на гости. От начина, по който, разбира се, пристигна, това беше до тук. А от тук нататък нещото, което пък предизвика много, как да кажа, емоции. Дори бих казал скандални, защото мнозина от зрителите окачествиха най-новото представление на сцената на Народния театър като скандално. Какво чак толкова ги притесни според теб? Е, кой ги е притеснил? Сега ти ми каза, и някой друг ми каза, че тази една женица има, Мирослава Кортенска, която тя обявява нещо за скандално, за страшен... революция. Да, някаква революция на сцената на Народния театър, някакви ужасяващи неща, ама такива като Мирослава Кортенска просто могат да се фанат и да се насложат не знам къде. Не, няма да влизаме в... Ама не, защото... Да, няма, въпрос е, че точно и такива женици някакси обявяват нещо за скандално, което то всъщност, какво му е скандалното? То няма скандално. Това просто е една страхотна пиеса, която имахме късмет Народния театър да се споразумее с права и да направим в Народния театър. Да, от тук насетне. Какво става въпрос в пиесата и какво правите на сцената, че понякога това притеснява критиката? Ама какво притеснява критиката? Критиката да си гледа работата. Добре, кажи, какво се случва на сцената? Ама нищо не се случва, това е просто едно... някаква реплика, някой гол, какво Ами не, примерно в представението се разправя за петима хомосексуалисти, ама какво от това? Е, това ли е скандално? Еми, според някои хора това е скандалното, да. А то не е скандално. Всъщност тази пиеса, освен че те са хомосексуалисти, в тази пиеса има ужасно много теми за съвременния живот, в живота, с който живееме, за любовта, за какво ли не, за политиката, за какво ли не. Добре, остави критиците, от срещата с публиката, как според тебе тя приема? Ами все още аз не мога да усета как обикновената публика приема представлението и всъщност това за мен е най-важно и най-важно за всички нас от екипа, да видим как се възприема от обикновената публика, защото все пак ние до сега сме имали 3 представления, 2 от които премиери, а на премиерите винаги идват Мирослава Кортенска. Как ви е сърбит ушите тази жена тази сутрин? Ами не, аз от доста време исках така леко да я таковам, да понаплюя, защото беше писал и за колко едни отвратителни неща. И така. И както и да е. И така, и те първо ще става интересно. Добре, как подходите към тази тема? Ето, очевидно, за някой скандал, а за други не, няма значение. Как като екип, като актьори, вие като звездите на Народния театър, защото наистина имената са страхотни в тази постановка. Мария Кавърджикова, Штефи Колева, Цецо Алексиев, Владо Пенев, да не... Да, ами да, ще се обидят Захари, всички, които не съм да. Захари, да. Гледай сега, това нещо... Как подходите, извинявай, с...
разбиране на проблема ли, с обобщаване някакво, с вчувстване към темата ли? Как работихте към текста? Работихме по следния начин. Ние всички, целият този екип, е ужасно голям фен на този текст. И се вкопчихме в текст още от самото начало и започнахме да работим с изключително голям хъс, което не се случва наистина много така често в театъра. Да не говорим, че ние като екип някакси ужасно много се харесахме като актьори. Ето аз пак насякъде го казвам, наистина за мен беше голяма така, как да кажа, чест и голямо събитие в живота ми да участвам с тези актьори, които ги познавам, но никога не съм играл. И това също беше една такава, още една голяма провокация, освен текста. Също така не бях репетирал с Деси, а пък аз последните представления страшно много ги харесвам. Това също беше голяма провокация. Въобще всичките компоненти, така да се събере един много стабилен екип, екип, който да работи в една посока, ги имаше и ние започнахме да работиме. Два месеца беше наистина страхотно, си изкарахме. Работихме страшно усилено и така. И след това вълнението покрай премиерата беше изключително голямо, а заради това минута седмица можа да дойде, защото просто се притеснявахме. Представяхме, искахме всичко да е наред, да стане представлението и така. В спектакъла твоя герой казва: знаеш ли колко усилия съм положил, за да бъда добър човек? Много ми хареса, Бежоро, че знаеш колко някои журналиста и така, това нещо са го запомнили. А това за мен, като прочетах пиесата, това беше страхотно и си казах, гледай, това трябва супер много да излезе тази реплика, защото това е основно някакси и някакси моя тема такава, развиеш. Иначе съм разбрал нещо от представлението. Просто ако хората бъдат така, се опитат да бъдат добри, но да не правят също времено компромиси. Какви усилия човек трябва да направи в живота си, за да бъде добър човек? Гледай, то е много специфично. Според мен ти трябва да се опиташ да си добър човек при всички положения, но да не правиш компромиси със себе си. Какво означава да си добър човек? Това означава да си малодушен? Не, напротив. Означава да си добър, да си толерантен, да зачиташ някакси приятелствата, близките, да... Да даваш. Да даваш, да, но в никакъв случай да не правиш компромиси със себе си. Това според мен е най-важното. И всъщност, според мен, едно от големите послания чрез моя герой на Тони Кушнер е, че винаги хората трябва да бъдат наясно със себе си, да бъдат честни към себе си и да не правят компромиси, наистина. Защото говоренето с етикети и говоренето по някакъв начин в България през последните думи, не в България, в света. Това е световна драматургия, при това с Пулицър, при това много популярна. То може би всъщност сега се сещам, че част от неразбирането идва заради това, че много късно пък може би да в България. Може би да, това е наистина текст, който отдавна е написан. Правил се в най-големите театри по света. Преди 20 години. 93-та ли е поставя на Бродвай? Там някъде. Добре, да, няма. Професор Вучков друг път. Ние сме си България. Ние сме си Българистан. Тук всичко се случва малко по-късничко. Но слава Богу пък, че се случва. Може и изобщо да не се случи. Според тебе, говоренето с етикети някакъв... Какъв ефект има? За мен е недобър. Според мен много хора се крият за тези етикети. Много често хората се крият за това. Тия са богаташи, тия са не знам си какви. Политиците са простаци, ограбват хората. Уния са чалгари, маниги. Актьорите са оправдани. Да, между другото, наистина много се борави с тази клишета. И аз секс символ, разбираш, това са страшните глупости. Ти ще излизаш ли от този секс символ или не? Не, въпросът е, че това са такива много лесни неща и хората ги мързи да си напрегнат малко мозъка, да измислят нещо друго и заради това директно фащат нещо, бам, заглавие и това е. Ама толкова тръгнеш с тези неща да се занимаваш, трябва да поудееш. Аз не се занимавам. Каза толерантно съжителство или толерантно отношение. Умеем ли според теб да страдаме заедно с друг човек? Да страдаме с него или пък да изживяваме, да сме състрадателни? Мисля, че тук в България е малко трудно. Аз се надявам поне, че хората, понеже нали всеки един човек си има така няколко много близки човека, така някакси ако може към тях да такова, да страда заедно с тях и някакси да живее заедно с тях по някакъв начин, така би било добре. Но така човек да страда за някакъв непознат, мисля, че в България не се случва. Няма как да стане. Напротив, по-скоро ще ти кажа и добре, че това не ми се случва на мен. Да, така бягат от отговорност много хората. И също така, по някакъв начин харесва да гледат някакво страдание, защото е леко панаирджийско нещо. Става нещо. Нещо панаирджийско, да господин Карамазов. Кажете, господин...
Водещ. Водещ. Много хубави... Каква ли ти е новата фамилия? Но... Георги Водещ. Господин Георги. Много хубави роли нещо напоследък ви се пада в Народния театър. Това ли ще... Така, това ли в момента ви е заниманието основното? От Сирано, сега тази... Еми да. Тоест телевизионните програми остават малко на заден план. Ли? Ема аз винаги съм си бил нещо театрално актьорче. Така, винаги са към така това... го даваш малко. Така го давам ама малко не, верно, години. Даваш го телевизионна звезда. Е, каква телевизион? А, е, да, от Survivor. А, Survivor? Да, от Survivor. Най-рейтинговото предаване, са? Еми, да, да, въпросът е, че тоя Survivor, така, то беше моя почивка и много приятно приключение в живота ми. Но също време, като времетраене, Survivor, спрямо това, което правя в театъра, е аж за тези 3 години, 6 месеца Survivor и... не знам колко милиона месеци mm-hmm. театър. Ами не, напоследък и аз се радвам, че ми се случиха тези неща и с Теди, и сега с Деси. Може би пък малко започвам и аз да пораствам, гледам на театър вече малко по по-различен начин, провокират ме вече други неща, имам интерес към други неща. Слава Богу, че наистина имах късмет, че при Теди репетирах с Теди, който е страхотен и толкова много се разбрах с него и толкова ми беше приятно и смешно и какво ли не. Просто беше тази среща много важна за мене. И сега пък с Деси, с тези актьори също е голяма провокация. Всъщност си казах, че имам късмет, че напоследък последните две представления съм провокиран така, като че се едно преди 10 години нещо се случва. Така наново, на 100% ме провокират тези хора. И се надявам за бъдеще, макар че не съм много оптимистично настроен, така се да ми се случват такива провокации. Да, макар, очевидно, очевидно е така. Не би ли пък искал някой сериал, че някой стъклен дом да влезеш там? Еми с тези сериалчета, те много време отнемат. Не, нямам нищо против. Може би да стане нещо подобно в бъдеще, обаче не знам. Не мога да го мисля. Да, защото стана някаква мания. Мечта ли е това вече на младите актьори да участват в сериал? Е, типа мечта. Чак па мечта, не знам. Ами защо това носи и пари, и слава? И то май по-дълготрайно. Ами да я знам, за те младите мога пък да е мечта. Не знам. Аз бих направил сериал, ако... Не аз. А да участваш? А, да съм продуцент? Не. Не, бе, да участвам в сериал. Би го направил при определени условия. Какви? Еми, актьорския състав. Такива да. Големи условия да имаш. Еми, не, защо това, за да... Това е най-голямата предпоставка. Добре, за да искаш ли да играме на една игра, ама честно? Казвай. Да ми кажеш, кой актьор е най-добър според тебе в Стъклен дом и кой е най-лош? Юлиан е най-добър. Добре. Най-лош кой е? Е, са най-лош. Честно, са обеща да играеш честно на тази игра. Юлиан е най-добрия в Стъклен дом, 100%. А пък кой е най-лошия? Добре, не можеш да кажеш най-лош актьор. Кой според тебе би могъл да бъде по-добър актьор, отколкото се представя? Айде така, така ще задам въпрос. Гледай сега как ме слагаш в нея. Не, мене ми показ, мога да кажа обаче... Гледай сега, не ми харесва... Ще ти кажа малко по-завуалирано. Не ми харесват в сериалите актьорите, когато играят едно-планово. Демека само страдание или само смешки да. Или само нещо такова. Защото сериала е предпоставка за нещо дълго и там можеш да разкриеш наистина много неща. И заради това мисля, че има хора, които така си седат в едно, което може би те да не са виновни, не знам каква е схемата вътре, може сценаристите да са виновни, не знам. Но има актьори, които така едно-планово играят. Консервирали са се в едно настроение и да. С него са да. Всеки път. Mm-hmm. Ето това не ми харесва. Но пък има хора, които се справят ни са много добре и пък сериала, това му е хубавото, че винаги може да си поправиш грешката. Не е нещо, което се застопорява. Винаги с времето, ако откриеш какво не правиш, можеш да го направиш. Добре, сега пак покрай тази прочута реформа, много се възроди тази дискусия за предимствата на щатната работа. Защото, питам те, защото Народния театър прибра пътуващия при себе да. Си. Сълзата и тя ви стана сцена. По-добре ли е, когато не си на щат, според теб? Ами, Жоро, гледай сега много... говорихме си с някой човек. Че аз май, че не съм точният човек да ме питаш в момента за това. Защото в момента моята позиция е горе-долу изгодна, разбираш, и в тази година. Ама аз точно това питам. В време на криза какво е изгодно за актьора? Ами много зависи на какво положение си в театъра и какво си направил сам. Де да знам. В момента аз не се... За мен е изгодно в момента да съм на свободна практика. Точно във времето на криза. Обаче такива като мен не са кой знае колко много майче актьори, които... Защото това все пак има
някакъв риск. Аз имам доста представления в театъра. Колко? Примерно седмично 12, или месечно, колко имаш? Аз имам 12. В момента играеш 12 заглавия. Да, 12 заглавия. И имам към 20 и кусор представления на месец. Което това нещо на мен ми създава някаква сигурност. Аз не знам какво ще стане другата година или по-другата година. Не знам. Но в момента на мен, за мен това е добре. И за някои човека, които са около мен, защото те не са много, също е добре. Но това като практика, мисля, че не е добре. Има актьори, които дори в провинцията, един играещ актьор в провинцията има 2-3 представления. Ако излезе, ако се махнат тия щатове, както се говори, той значи трябва да живее с 300 лева на месец, което е, няма как да стане. В провинцията нещата седат по друг начин. Там няма актьор, който има 12 представления, защото няма такъв репертуар. А пък тук в София също просто не може. Има актьори, които са актуални в момента, има актьори, които са били актуални, има актьори, които ще станат актуални. Така че винаги добре ще бъдат някаква шепа хора, ако се направи тази. Смяташ ли, че държавата абдикира от грижата си за култура? Еми, мисля, че да, да знам. По някакъв. Това оправдание, че няма пари, не е ли? Ма какви пари, ти разбираш? Няма, откъде да ги откъде вземат? Заплатите на актьорите са толкова. И какво ще спестят, не знам, наистина от тези бюджети. От това и шепа хора, наистина, гилдията са 1000 и колко, и 200-300 човека. Това не е кой знае колко актьори, при положение, че заплатите са минимални. Еми не знам, да не влизам в това нещо, но мисля, че аз не съм точният човек, защото аз в момента съм на свободна практика. Не се оплакваш. Не се оплаквам, да. Играя много естествено, за да изкарвам някакви прилични пари. Еми то мотор, господин Карамазов, а що нямам мотор? А? Ми да. Защото си ги къташ мангийските някъде. Не, не си ги кътам, аз не мога тук да от сутрин до мрак. Така ли? Ми да. В пробе ги. Ми къде? Е, аз да не съм от сутрин до следобед, аз съм от сутрин до мрак в театъра, ама какво? Добре, значи трябва да е пазарно отношение към театъра. Като има публика и като те гледат, значи те харесват. Като не те гледат, като няма пари, няма театър. Еми да, обаче като си по-така... Примерно, какво става с актьорите, които са огромни звезди и които в момента естествено са на такава възраст, която имат по-малко представление? Е, какво става с тях? Те ще живеят с 200 лева. Държавата трябва да помогне. Еми естествено, че трябва, да. Това са някакви хора, които толкова майка ми и баща ми са ходили да гледат там Велко Кънев, Тодор Колев, Стефан, като луди просто. И те са, наистина, аз съм израсъл някакси с тези хора. Не може просто е така... няма са представление, няма... ще получава 100 лева. Това са пълни глупости. Добре. Добре, покана за театър. Ангели в Америка. Да, Тони Кушнер. В неделя го имаме. Сега в кога в неделя? Идващата неделя, да. Добре. Нека да заповядат хората да видят едно хубаво представление. Еми да, хубаво е. А пък вече дали е скандално или не, те сами си преценят. И надявам се да не го сметнат за скандално, защото това означава, че са малко ограничени. Хората. Владо Карамазов на гости. Карай внимателно, тук това е Въпцаров. С мотора на къде ще тръгнеш? Е, са по Въпцаров. И сега ще те видим. Гледам, че няма много коли. Няма много коли, внимавай. Как ще ръчи на моторчето сега? В коя лента караш? В она най-отяло? Еми, където ми падне. Добре. Владо Карамазов в нашето студио. Благодаря ти, че ни беше на гости с покана за театър.